Сега с този следващия важен телеурмански час ще ви изпитаме малко, нали? Защото сега колегите се опитват да ме объркат и да не оцеля тона. Но вие знаете и ще помогнете и ще се справим. Видях щасти 100 на двора весело, а после скочи в кълта. По 100-150 в строй, крака напиваше, крещеше, че ще тръгне смело той. Bye.